По време на посещението в Народното събрание децата от Асоциация Приятели на Българската армия имаха възможност отблизо да се запознаят с ролята и функционирането на най-висшия законодателен орган в страната. Беше им разказано подробно за историята на институцията, нейните основни функции и значението й за държавното управление. След това те присъстваха и на част от заседанието в пленарната зала, където наблюдаваха процеса на обсъждане и приемане на закони. Днес наши гости са ученици и ръководители на клубове, приятели на Българската армия от средните училища. Те са в парламента по покана на народния представител Михаил Митов. Да ви поздравим с добре дошли. По-късно председателят на парламента Рая Назарян и председателят на комисията по отбрана Христо Гаджев лично поздравиха клуба Приятели на Българската армия и ги запознаха с отговорностите на народните представители и за начина, по който се вземат важни решения, свързани с развитието на България. За мен е огромна чест и огромна радост, разбира се, днес да ви приветствам в сградата на Народното събрание, да може да се докоснете до дейността, до мястото, където се създават правилата. Асоциация Приятели на Българската армия подкрепя и насърчава интереса към военната служба, патриотичното възпитание и историческото ни наследство сред младите хора. Тя организира образователни и социални инициативи, като посещения, срещи и кампании, с цел да вдъхнови подрастващите да ценят усилията на българските военнослужещи и значението на отговорното гражданство.